не нагледен мой, за малките бебчета ще вземам лек. Се? Мислех, че си женско, бе! Ей, като че ли спря вече? Да, определено свърши. Вижте, не било свършило. Ако обичате. Той наистина изсмуква кеф от всичко тука, нали? Кефо-смукач! Дайте кораба или лошо ви се пише. Двойки ли ще ни пишеш? Перфектно! Огън! Аз летя! I believe I can fly! Поне още съм си хубавец. Защото си мамут? Аз? И аз стига глупости. Не съм мамут. Аз съм опосум. Да, браво. Аз съм гущер. Това е приятелят ми Язовеца, а другият ми приятел е Птицечовка. Що аз да съм птицичовка? Не може ли той да е птицичовка? Всичко е наред. Страхотно. Тамън съм си. Добре, ще отгадна. Била ти е шута. Какво ми има, бе? Всеки си има по някой. На мен ми остана само моя опасен цар и една мариачи банда. Колко сладко ще похапна! Вижте ме, бе! Направо ще вталих! Ще си вятър в моите бълхи! Ще си горил в моите очи! Ще бъдеш ли моя до края на живота ми?